хоча да идва. Не съм много благ частия. Ето, виж колко нещо работа. Много криминална история. Към медия ми пише. Не излизай от колата. Музикална пауза. Знаеш ли кой ще е глас? Аз мога да се подскажа с двама. Вау! Добър ден. Днес съм много благ, мил и добър. Предишния път не бях. Пречите зверски, пичува, сериозно ви говоря. В смисъл, не стига, че не мога да се музикална пауза. Здравейте, сега е 6:21 и в момента подготвяме кетеринга за VIP-а, които стоят тук долу при нас, при мен и при моите гости. Снимаме се заедно, пиваме заедно, хапваме заедно, снимаме се на всичките неща, които искат да правим. Обръщаме си внимание, деца. И в момента трескава подготовка по организацията на кетеринга. Аре, каквото при мен знаеш, че ги няма ти. Горе си се прави сета, хората почват да идват. Музикална пауза. Бекстейджа, тук влизате вътре и си взимате каквото искате, може да се стоите и тук. Ако някой има въпроси към мен, по всяко време, каквото имате, каквото искате. Добре, много криминална история. Вкарват ме през някакви входове. Към медия ми пише, не излизай от колата. Музикална пауза. Къде си бил преди на театрална сцена? На театрална? Милиони пъти. На всякакви театрални сцени. И на циркови арени съм бил и на какво ли не съм бил. Бил съм, разбира се, на театрална сцена. Ама на театрална сцена в подкаст? В подкаст не. Това ми е първият подкаст на театрална сцена. Аз не знам дали има друг такъв подкаст, който се прави в театър. А ти бил ли си? Не, не съм бил. Не бил съм на подкаст, но на сцена не. Но съм чувал, че в чужбина имам. Как е в интернет? Ми, по-свободно, но не е достатъчно. Не сме още дораснали за интернет. Работим в тази посока, но със сигурност имат още няколко годинки да минат, за да се случат нещата както трябва. Кой чувство беше? Интернет. В интернет никой няма никакви претенции за нищо. Каквото направиш, хората го гледат. Без много да се напъваш, без много телевизията има голяма претенция. Това е проблема. Интернет е лесен. Въпросът е, че прекалено много стари хора има в България, младите са прекалено малко и затова интернет не работи достатъчно добре, както работи по света все още. Сигурно до 10 години ще станат нещата. Да издържиме до 10 години. Сега те хубави неща стават бавно. Бързи работи нямат. В момента такива момчета на по 18 години искат да стават милионери за 2 минути. Те не знаят, че това се случва бавно. Стефо, благодаря ти. Жив и здраво да си, къде идеш, да и радиш, да снимаш още 576 епизода на Притото в зала. Си взема ли коледната шапка? Тук е студен, да мой горе не. Те не знаят, че студията се разцепи. Дами и господа! Значи готов ли си? Моля, посрещнете! Тото! Чив, чив, чив! Да посрещаме братята Джуди и Маги Хълбаче!
А, да се преминаваме към въпросите. Да, въпроси. Ще пуснете ли Рачков на гости при мен, това ли? Не, Рачков получава ли заплата? Рачков получава ли заплата в края? Чакай да ви разкажа нещо. Чакайте да ви кажа. Чакай. Получава. Добре, чакай да го разкажа. Кажи го. Това е велико. Кажи го. Отиваме с Рачков да едеме в една пицария. И сме седнали ядеме, нещо трябваше да говоря по работа с него, и сме седнали ядеме и минава един човек, много сериозен беше човека, той мога ли да ви стисна ръката, нали, с Рачков с мене, и накрая дойде и се наведе, вика, моля ви се, увеличете му заплатата на Рачков. Ма той беше човека... Как хората вярват на да, всичко. Той беше абсолютно убеден, че Рачков спи под моста и няма какво да яде. Ха-ха, маме, опасен си. О, ей, аз стига вече. Днес мои гости бяха Братя Халваджа! Ела те, момчета! Браво! Е! Готови ли сте? Да чува всички заедно! Притото приключи, но купона сега започва. Очаквам ви в фойето, където DJ Мати и Дули продължават натам. Даже ще имате изненада от нашия приятел Сашко. На здраве на всички! А, и друго нещо много важно! На 21 януари билети в Ивентин. А вече сте си купили? Ако, да, да знаете, ако искате билети, може и тук на касата. Ето, казвам ви. 3 часа ли, бе? Ау, замръзнах. Обрехме горе от студ. Тук е студен. Да, но и горе не. Горе е топ. Горе е топ. Как беше подкаст взял? Аз дори не разбрах, че в началото, защото осветлението беше... толкова насочено срещу нас, че въобще не разбрах, че има публика сега. Различно е, защото реагират и това е хубаво. Публиката не, че я виждах много. А и аз тази тъмница, в смисъл да усещаш. Аз си мисля, че това ще си работи. Добър формат е. Лучи, как ми е? Всичко точно е. Надявам се, ще видим на Коледа. Пожелавам на зрителите, понеже се съмнявам монтажът да е готов преди нова година. Надявам се да сте си изкарали приятни празници. Надявам се да сте имали една хубава новогодишна вечер. Да не сте прекалили с нищо, да сте влезли в годината адекватно, за да може да ви бъде адекватна годината. Всички неща, които сте ги отлагали завинаги през целия си живот, да съберете смелост и да ги направите сега в 2023, защото 23 е хубаво число, Дейвид Бекъм играеше с него. И все пак, ако се чудите дали е добър момент да почнете да правите нещо, дето ви се прави, почнете. Ако не стане, аз съм виновен. Кажи, кой е виновен? Той е виновен. Ето. Монтажът ще излезе преди нова година. А, твой монтаж? Моя монтаж ще излезе... Той се гледа да се яде с монтажистите. Значи това е всеки път. Всеки път се яде с нас. Няма проблеми. Кога, къде е новото не ПГПС лъче, а? То пак е в мене, така че... Беше много приятно. Въпреки че беше стоял, нямам търпение за януари. 21 януари, пак със същото място. Но с други гости. Много ми хареса, беше много интересно. Какво запомни? Какво запомних? Да. Запомних колко много теми написах за таймкод. Ехе. Много ми хареса, нямам търпение за януари месец. 21 януари. 21 януари 2023 година. Да, е. Театър. Билети в мрежата на ивенти ми на Кастен Театър. Къде е сета, бе? Сгъват го. Сега ще го вият в фолия и ще го пече, бе. Не. Фолио! Как беше? Привирам се, бе. Много съм уморен. Смеш ли? Утре имам интересен ден. Какъв? Не мога да ти разказвам. Няко път ще ти разкажа. Добре. Защо го труши ден? Не го труши, ма ние съвсем цивилизовано го разглавяме. Винче по винче, дъскичка по дъскичка, участие. Ето, виж колко нещо работи. Финно и деликатно.
понята ли са чиста, ти за химическо имаш отстъпка. Достатъчно бил съм ти признан. Прекрасна писта. Ако исках да гледам фалшиви неща, ще пусна кенче с братиста. За мен беше много поучително. Това са такива ценни гости, от които ако знаеш какво да се набереш, може да се набереш много.